И сега със следващата песен ще отдадем почет към пианиста и композитора Чик Кария. Един музикален гигант, който отлетя към небето съвсем скоро, през месец февруари, с песента Spain. Към нас ще се присъедини и моят колега и приятел Димитър Русев. Аплодисменти за него. Ръководител на Jazz Trio Димитровград, което тази година чества 35 години от своето създаване.
Благодарим оркестъра!